Военният министър обясни целта на промените в закона за обществените поръчки. Които да спреме тези абсурди, всеки да обжалва, всеки, който няма интерес, да може да обжалва. Това трябва да се съгласува с агенцията по обществените поръчки, защото те гонят някакви директиви. Знаете, в България администрацията много се притеснява да не наруши някоя европейска директива. Лично мен повече ме притеснява това, че се бавиме с ремонти, когато се налага да се прави, защото даваме възможност на всеки, заинтересован или не заинтересован, да обжалва. И аз лично продължавам да смятам, че когато става въпрос за бойна техника и когато заводите за ремонта на бойна техника са собственост на Министерство на отбраната, за каква обществена поръчка говорим и защо да даваме възможност на фирми, които нито са заинтересовани, нито могат да изпълнят подобни неща. Пак казах, имаше случаи, не? Действително не се шегувам, като говоря фирма за черепогашници или за банички. Обжалват обществени поръчки по ремонт на бойна техника. Това е несериозно. Абсолютно умишлено. Според разчетите за ремонт на бойна техника, които министърът на отбраната е представил на вицепремиера Томислав Дончев и финансовия министър Владислав Горанов, ще са необходими около 50 милиона лева, за да се вдигнат хеликоптерите във въздуха. Разбира се, ако трябва да говорим за цялата техника 100%, сумата отива към 82 милиона. Лева. Лева. Говорим за лева. Но като си има предвид, че част от тези ремонти се извършват планово, говоря, ако днеска трябва да извадим пари, това са 80 и няколко милиона. Ако използваме и бюджетните средства, които ние всяка година получаваме за подобни планови ремонти, сумата може да бъде сведена, т.е. изварените пари са около 50 милиона лева за две години, т.е. по 25-6 милиона на година. Според разбивката на средствата за ремонт на вертолетите, 5 милиона лева ще са нужни за Ми-17, малко повече ще са средствата за Ми-24. За кугарите около 8 милиона лева, а за трите хеликоптера Бел сумата общо е 3 милиона лева. За ремонт на един от хеликоптерите Ми-17 вече са отделени 5 милиона лева, обясни военният министър.